Perguntei muito. Turik yok vuru topu. Sohbet bir turik vuru. Оле, канџе да ми е тоа, ама ти треба да се натите. Седи чиј си панел. Паниш ли за глава? Могам аз, не. Ел да шпръркаш. Нищо, откачи и да злите духа и да видят на шо си офанал да им мебам. Поръчка няма ли не? Я, снимаем его вътре, да видят.